Здравейте, пичове! Мисля, че е време да опандизиме някой. Отново. Добре дошли в Content Cop. Бърза ретроспекция за тези от вас, които не са запознати. В тази поредица през 2017 помогнахме за свалянето на мутикаря заради детска порнография и изнудване. Следващият арестуван в Content Cop беше Симона, която, като се замисля, просто беше 14 годишна и правеше някакви неща, но ги правеше досадно и затова направихме Content Cop за нея. Мина се време и намерника застанаха и пакта, които продаваха много ефтина мишка и я представяха като супер яката, продавайки я в стил Юли Тонкин, за да вземат паричките на малките деца общо взето и на тях им сипахме също. Днес обаче, 4 години по-късно, след 4 години пауза, дойде ред на Любо Жечев. Любо Жечев, добре познат на всички със забавното си съдържание и разследващите си видеа, в които разкрива измамници и лъжци. А, чакай, това беше от преди няколко години. Дайте нещо малко по-актуално, дайте започнем от начало. Любо Жечев, добре познат с най-великия си подкаст, който само определя като такъв и с нагличкото си държание, така малко по-актуално, а и с омразата си към Русия и националистите също. Няма лошо, така е модерно все пак. През цялото време, откакто правя видеа, се стремя да избягвам политиката в моя канал. Първо, защото нищо не разбирам от политика и второ, защото не искам да ангажирам аудиторията си с моите възгледи. Смятам, че човек може да покаже и друго, освен идеологическите си пристрастия, като например да забавлява хората. Все пак това е причината всички сме в YouTube, да се забавляваме и да разпуснем малко от ежедневието. Но имам чувството, че от известно време един ютубър се опитва по всякакъв начин да си наложи мнението в пространството и като че ли се е изгубил по пътя. Да, говоря за Любо Жечев. Най-скорошната му изява, която едва ми изгледах между другото, е дебата за или против еврото с доктор Юлиан Войнов и доцент Григор Сарийски. И не, причината не са двамата участващи, причината не е защото подкрепям еврото или съм за лева. Всъщност причината е държанието на господин водещият, а именно Любо Жечев. Взимайте пуканките, защото е време да се позабавляваме и да арестуваме Любо Жечев. Е, не буквално да е, смисъл с розови белезници, просто такава е поредицата. Айде да започваме. Търсили се, да? От Възраждане ли? Еврото е тази валута, която се печата от Европейската централна банка и която всъщност предпазва държавите от това да фалират. Това е абсолютно, нали знаете, абсолютно манипулация. Че, нали знаете, не е манипулация. Защо говорите така? Защото това е моето мнение. Това е манипулация на историята. Понеже темата е политическа, ще се опитам да не говоря конкретно за нея, а за държанието на нашия любим инфлуенсър Любомир Жечев. Вие отдолу в коментарите все пак можете да напишете за или против еврото сте и защо. В това видео главно ще поговорим за видеото му с дебата, макар че има доста други негови материали, които можем да коментираме. Някой от тях по-късно в това видео ще им обърнем внимание все пак, за да може така да се допълни характера на Любо Жечев, да видим той какъв е като инфлуенсър. Първоначално дебата, който между другото той организира, започва доста добре и двамата гости аргументират своята страна, проявяват уважение един към друг и не се нападат. Така както трябва да е. Идва момента да се дискутират цените и заплатите и Любо Жечев изкачва с първата тъпня. Има някои основни въпроси, на които според мен е добре да отговорят гостите, но естествено кой съм аз да им давам акъл. Няма да излязат от моята уста, за да си починат малко и да освежим и вас. Съм помолил един стендъп комик, който да ни прати едно видео. Като впоследствие се оказва, че това всъщност е някаква реклама на куклено шоу, ако не се лъжа. Какво ли ще стане, като приемем еврото? Дали ще се дигнат цените? Ще се дигнат ли заплатите? Ще се дигни ли бензина? Ще се вдигни ли това нещо, дето и от 93-та година не съм го дигал? Окей, няма проблеми. Нека има реклама. Все пак да наемеш зала и да организираш събитие не е ефтино. Благодаря на Димитър Иванов, капитана, на когото му обещах, че ще му промотирам събитието, но забравих да изкарам на коя дата е. Но има представление в зала 1 на НДК, ноември, ще го сложим на монтажа. Е, браво е, Любо, уникална реклама направи. Само дето забрави датата кога е, но е там някога си ноември месец. Елата, че поне си се постарал да запомниш кога е датата на събитието, на което трябваше да направиш реклама в твоето събитие, много сериозно. За или против еврото, според мен е доста сериозна тема, която от известно време се коментира в публичното пространство и даже може би недостатъчно. Хората трябва да бъдат информирани за плюсовете и минусите на двете валути, защото това е бъдещето, пред което стоим. Такива шеги обаче не съм сигурен дали съм на място, когато става въпрос за бъдещето на страната ни. И накрая аз в рамките на няколко минути ще споделя моето
не експертно, но много ценно мнение, затова трябва да останете до края. Ама Бобка, Любо Жечев е вожди на събитието, той трябва да бъде неутрален, той трябва да модерира разговора, а не да си налага мнението. Да, може би и аз от всичките дебати, които съм гледал, съм останал с такова впечатление, че водещ не трябва да взима пристрастия, да модерира разговора, да се опитва да задава правилни въпроси и на двамата опоненти, но тук като че ли нещата малко излизат извън контрол. Може да бъде развързано с решение на Народното събрание, то може да бъде трансформирано, то може да бъде направено, извинявайте, борда. Тоест да махнем може борда да бъде... тогава. Не. Значи можете да речем да преминете към кошница. Да го вържим беше... с Рубо. Тук започваме да виждаме първата нотка от истинския Любо Жечев, който така пропълзява лека по лека в този разговор и започва да взима страна, въпреки че е водещ. Значи как беше редукция ад абсурдум. Защо точно рублът? Значи извинявайте, но долара е по-популярен. Аз да. Харесвам долара. Така е. Защо? Да. Забележете какво му отговори доцент Сирийски след провокацията и как Любо Жечев отвърна с така е, да. Така е. Защо? Да. Ама такова наглярско леко, нали? Не се притеснявайте. Те първо започваме с това видео, така че ще имам доста наглярски Любо Жечев в моменти тук. Ама Бобка, ци рубаджия, ци от гадните, ци от лошите, братле. Чакай малко, аз дори не съм казал, че съм за лева, но дори да бях, това означава ли, че подкрепяйки нашата валута, подкрепям Кремъл? Как по-точно? Или пък, ако подкрепям еврото, подкрепям САЩ, например. Пичове, не всичко е черно-бяло в този свят, не всичко е добри и лоши, наши и ваши, на първо място ние сме хора и въпреки различията си трябва да се уважаваме. А не като Любо Жечев да пускаме евтини провокации и да се пенявиме, когато някой мисли различно от нас. Всеки има право да разсъждава свободно и да се изразява. Нали, за това все пак е демокрация. Първоначално в дебата се говореше за цени и заплати, а сега е време да се прехвърлим към темата на бизнес, туризъм и имоти. Пуснахме малко по-рано видео с Димитър Иванов, капитана. Бяхме подготвили още нещо. По принцип трябваше да излезе едно момиче по бански, защото нали, е сезон на туристическия. Но отпадна този вариант, няма да ви занимавам защо. Да. Забавен момент с момиче по бански е перфектният сегмент, когато трябва да се води дебат за лева или еврото. Много жалко, че не успяхме поне преплакнем очите с някаква гола мацка там, Любо, да изтипоса на сцената. Българският сезон беше съсипан и голяма част от тези, които щяха иначе да почиват в България. Ние направихме сезона на Хърватска. И в момента това, което наблюдаваме, е една обща тенденция, която всички добри курорти, които успяват да се впишат в нея, могат да се възползват. Добре. Само аз си забелязвам леко заедливия тон на водещия и реакцията му накрая. Изглежда сякаш приема отговорите лично. Казано по-просто, хората, които изплащат ипотечен кредит, ще плащат повече. Но не съществено. Малко, спокойно. Начинът, по който Любо се държи, започва така да изглежда малко неприятен. В Великобритания направиха така наречените вечни кредити. Очаквам такова нещо да стане и в еврозона. Но спокойно, когато фалира Евросъюза, пак ще паднат цените. Не, няма смисъл постоянно да повторяте, че ще фалира Евросъюза, защото това вие го повторяте, не аз. Това вие непрекъснато го повторяте. Кога съм казал, че колко е, колко е зле състоянието. Да, думите фалира, ще фалира Евросъюза, определял ли съм? Добре, извинявам се, моя грешка. И не такива кухи извинения пуска. Просто личи, че когато е в грешка, не може да си признае с достоинство. Той просто ще се извини безсъдържателно и леко обидено такова. Добре, извинявам се, моя грешка. Сега, какъв ще бъде следващия сегмент от дебата? Дайте да го изиграем като Стани богат. Следващият въпрос е за 100 000 евро или лева, не знам. Въпросът звучи така. Какво ще бъде следващото адекватно включване на водещия? Вижте, даже го казах с неговата така подигравателна интонация. Както и да е, Любо го прави по-добре от мен. Сета. А. Преходният период, в който еврото се въвежда. Б. Данъците, ако приемем еврото. С. Стабилността на лева. И Д. Европейския съюз или Русия, придружено с хумористична анкета от водещия. Можете да ползвате и помощ от публиката, ако искате, или 50 на 50, но дайте направо да видим отговора. Влизаме в следващата, третата подтема и имаме една анкетка. Най-разумните граждани в столицата, питах ги, Европейския съюз или Русия? Това е въпросът, който зададох на група хора. Може би аз не съм достатъчно информиран, но какъв е случая с Европейския съюз или Русия? А защо не питате Европейския съюз или Америка, примерно? Просто... Не би било зле. Защото смятам, че хората, които са тук, знаят защо. Не. Ние вече сме в Европейския съюз. Очевидно не сме избрали Русия. Крис, пускай видеото. Какво предпочитате? Европейския съюз или Русия? Да, бегат сега на табе. Кой не освободи от турско робство? Абе. Кой дал жертви? Европейския съюз или? Да ти кажа откровено и двете работи. И Русия, и Европейския съюз. Къде се живее по-добре според тебе?
Европейския съюз, разбира се. Европейски съюз. Въпросът тук е дали искаме като други европейски държави, например Швеция, Чехия, Румъния, Полша или Унгария, да използваме собствената си валута вместо еврото. Доколкото съм запознат, може и да греша, тези държави осъждат действията на Русия, което означава, че не са избрали нея пред Европейския съюз. Значи представете си, че въпросът е такъв. Какво предпочитате, да ви острижат 0 номер или да ви отрежат главата? И ще кажем 100% предпочитат 0 номер. Тук въпросът на господин водещия е нарочно формулиран така, за да внуши, че единствения избор извън еврозоната е да сме с Русия. Или пък може би има предвид, че ако излезнем от Европейския съюз, тогава ще сме задължително с Русия. Все пак видяхме това как се отрази на англичаните, така че предполагам, че за нас би било доста по-зле. А това ме навежда на мисълта, дали англичаните не са с Русия, след като вече напуснаха Евросъюза. Шегата на страна, не мисля, че са мнозинство българите, които въобще искат да излезнем от Европейския съюз, пък камо ли да обърнем палачинката така рязко. Тази Русия все му е в устата на водещия, а пък ние като зрители се опитваме да разберем за България, за лева, за еврото, как би ни се отразило, ако го приемем, или как би ни се отразило, ако не го. Мисля, че за никой тук не е тайна, че аз съм тотален непрофесионалист, така че... Явно трябва някой водещ да седи и да досажда през цялото това време, докато гледаме дебата. Има ли свобода на словото в Русия? Само да питам, дебата беше за еврото или? Да, аз обясня. Не, защото, виждам, че изведнъж няма свобода на словото. Вижте, страна, която е във война, не може да си позволи свобода на словото. Ето тук, например, след като публиката започна да се надвиква с Любо, той веднага ги причисли към русофилите. Нито една страна във военно времен режим не може да си позволи свобода на словото, така че няма. Благодаря ви, аз съм водещи и се си мисля, че мога да избирам как да водя разговора. Да. Ето, тези хора със сигурност не подкрепят Русия. Много лесно се лепат етикети 2023-та. Бам, русофил, русофоб, евро, лева, ти си купейка, ти си фен на САЩ и ЦРУ. Със сигурност. Не, да. Извинявайте, не е коректно така да изопачавате думите им. Хората искат да говорим за еврото. Любо, може би живее в свят, в който хората са радикализирани в двете крайности и не съществува никой, който се намира по средата. Просто така ми изглежда. И на мен като зрител ми е неприятно, че трябва толкова пъти да се споменава да различна държава от България на дебат, свързан с България и бъдещето ѝ. Може би аз нещо не разбирам. Не знам. Дайте продължим. Вие напишете долу в коментарите. Може аз просто съм дезинформиран, неинформиран. Дайте продължаваме. Ама Бобка, ти само подбираш моменти, в които публиката и сариски му наливат на Любо Жечев и ти си пристрастен. Муквай, другарио. Чакайте, не исках да казвам другарио, друга беше думата, просто нецензурно, исках да не използваме цензурни думи в видеото, думата започва с да и завършва на ришлю, хората в коментарите я знаят. Мисля, че за никой тук не е тайна, че аз съм тотален непрофесионалист, така че... Пък и аз съм водещия, мога да си правя каквото си поискам, все пак това е мисленото на Любо Жечев. Аз съм водещия и се си мисля, че мога да избирам как да водя разговора. Така че в това видео ще показвам само моменти, в които Любо Жечев наглее и напряга постата общо. Взето пък ако искате, вие можете да си изгледате целия дебат, има го в канала му. Даже ви предизвикам да го изгледате без да агресирате. Чакайте, какво стана? Стигате, какво казах този път? Дезинформация? Чакайте, аз просто реагирам на клипче. А, вие сте объркали адреса. Окей. Случват се и такива неща. Няма проблем. Знаете ли, сега сетих за първото видео на Любо Жечев, което ме... Така, издразни ме държането му в това видео. И аз даже преди една година, когато той го пусна във Фейсбук, му написах коментар отдолу. И той ми посна едно гифче, което така, нали, минава от едното ухо и излиза от другото. Нормално, все пак за нагляр като него, нарцисист, може би, примерно така, според моето скромно мнение, се малко ще видите това скромно мнение, каква е шегичката с него. Но дайте да видим на женския пазар какво се случва първо. Кажи ми за биткоина. За кого? А имате ли по принцип криптовалути? Имам криптовалути. Колко струват, между другото? По-скъпи ли са от един биткоин? Те следите ли цената на биткоина, да не сте инвестирали? Не. А да не... Това е лъжлива валута, която рано или късно ще се провали. Тук виждаме как Любо Жечев общо взето досажда на хора на женския пазар, някои от тях дори възрастни баби. Аз съм на 83 години, сменени са валути, всекакви, биткоина е голяма, голяма пирамида. Пирамида? Ще рухне. Кога според вас ще рухне биткоина? До 3-4 години. А ще падне ли цената на биткоина? Як? Кой път биткоин и вие само солидарят с мене? Е, бе, това е дигитална валута, съществува. Не знам, не разбирам. Е, голям праспорт.
не разбираш. Аз не виждам нали, точно каква е идеята от това видео. В смисъл, той иска да покаже как той много знае, как възрастните хора нищо не разбират от биткоин или каква е точно идеята от това видео. Между другото, от дебата за еврото, аз се чуда каква е идеята от дебата за еврото. Не е ли идеята от дебата за еврото да помогнеш на хората да разбират и двете страни? Вместо да се намесваш толкова нагло през цялото време. Той верно е голям праза, бе, я? Аз в моя коментар отдолу под видеото съм написал според мен, нали, каква е идеята на видеото му, поне така ми изглежда отстрани, де да знам. Да, това беше просто малък сегмент от другите неща. Чакай, какви стия работи от парламента тук, бе? И веднага след Любо Жечев някакви политически простоти ми излизат. Любо Жечев така ми изглежда малко радикализиран на мен. Не знам вие какво ще кажете. Малко ми изглежда като свидетелите на Яхова. Такъв, чухте ли са на нашия спасител биткоина, а? Ако не сте чули, сте много прости, сте много тъпи, лате. Аз съм помен от вас, защото съм инвестирал от биткоина. И всички трябва да инвестирате в биткоин, защото аз съм набил пари в биткоин. Той аз между другото съм набил пари в биткоин, така че инвестирате пари в биткоин. Ама ако искате, ако сте информирани, а не защото Любо Жечев ви натега на женския пазар. Освен че Любо ми изглежда така леко радикализиран, може би нарцистичен, нали? Това е нали, мое лично мнение сега. Тук не давам някаква конкретна експертиза, просто така ми изглежда на мен отстрани. Освен тези нали, негови качества, ми се струва, че неговото мнение не е много скромно, въпреки че много пъти повтаря колко е скромно неговото мнение. Може би по мое скромно мнение това е доказателството, че скромното си YouTube творчество, супер по мое скромно мнение неадекватно, на които по мое скромно мнение предпочитам да е в моето скромно студио, скромно мнение, скромно по мое скромно мнение, мое скромно мнение, моето скромно студио. Когато кажеш 2000 пъти, че ти е скромно мнението, докато се опитваш да си го налагаш, то тогава мнението ти очевидно не е скромно, нито пък ти. Много самочувствие и егоцентризъм така хвърчи от този човек, който има толкова скромно мнение. През тези 2 часа и 40 минути от дебата аз едва ми издържах ехидната му усмивка на Любчо, нападките и така едно тънко нагло държание, не знам как точно да го прилича, не знам, напишете долу в коментарите, то просто се вижда тази лоша енергия, не знам, може би лоша енергия е правилната дума. Вместо се опитва да е полезен с този дебат, той иска да наложи неговото си, но всъщност резултата от това може би се оказва обратното. Ако преди това съм бил за еврото, така като го слушам Любо Жечев, започвам да обръщам палачинката малко. Ама може би сега си казвате, ма той Любо Жечев е организатор на събитието. Той може да си прави каквото си иска. Той може да си налага мнението колкото си поиска. Аз съм водещи и си мисля, че мога да избирам как да водя разговора. Кой си ти да му държиш сметка на Любо Жечев, най-великия подкастър? Той може да си организира събитието, да си прави каквото си иска, да говори каквото си иска. Кой си ти да го съдиш? Ще сте прави, буквално съм никой, все пак той си организира събитието. Но може би трябваше аз да организирам събитие, толкова сериозен дебат, нали? И докато двама сериозни хора цивилизовано се аргументират от двете страни, да пускам някакви тъпи базици. Какво? Искате да кажете, че това би било плагиатство, защото вече Любо Жечев го измислил като формат ли? То този формат дебати, не мисля, че Любо Жечев ги е измислил. Това нещо още от едно време идва в кръчмите, където двама човека така леко са си подпинали. И има един трети, който много повече е подпинал от тях и той има позиция, нали, която силно защитава естествено. В кръчмата всеки силно си защитава неговата позиция. Обикновено не е позицията на Любо Жечев, между другото, в кръчмата. Но както и да е. Пуснал съм билети на HaterBG. Най-великият подкаст дебат за или против еврото. Това или ще се получи мега велико, или ще е пълен провал. И този третия така от време на време си се включва така малко да вкара жега в разговора, въпреки че е много подпинал, той няма много сила да се включи. Да, това не е дебат, Любо. Това е крачмарски разговор, което ти си организирал тук. Това тук е едно, не знам какво събитие. Направо си го, може би за провокация ми се струва. Не мисля, че каквато и цел да си имал в това събитие, си я изпълнил, защото след малко ще видите как хората са реагирали. Да, точно така, не съм само аз. И публиката също се разгорещи. И когато дойде момента за въпроси към участниците в дебата, този мъж с жълта тениска пък реши да зададе въпрос на Любо, който и той се взе за участник в дебата, така или иначе, а не за водещ. Така че защо пък да не му се зададе въпроси на него? Последен въпрос на човека с жълтата тениска, защото той щеше да ме бие по-рано и сега се надявам да не ме бие. Господин Жечев. Към мен е въпроса. Да, според вас, доколко е целесъобразно за обществения дебат относно еврото, който е един, както всички предполагаме, дебат по икономика, да тласкате дебата в плоскостта на про и антирусия, което отдавам на вашия все пак скромен прохождащ опит в журналистиката. Така е, той е доста скромен.
Тук май не само аз съм забелязал колко често Любче скромничи. Иначе въпросът е интересен. Дайте да видим какво ще отговори Любо. Добре, няма колко да ми е. Въпрос е, оставете ме да довърша. Да. Че видях, че вие тласкате дебата, но вие какъв сте по тази тема? Аз съм водещ на дебата и организатор. Смятам, да, че... Да, но сте извикали. Това ми дава някакво право. Добре. Ето де, той е водещ и организатор и има право да прави каквито си поиска внушения. И да говори каквото си поиска. Отново забрах как стоят нещата. Може би трябва да гледам повече дебати, за да попадна на такъв като този, който Любо Жечев организира. Просто до сега не съм попадал на такъв дебат. Не знам защо. След този сегмент последва и анкета с нагласата на хората в залата за или против еврото. Като ми направи впечатление, че на предишната анкета, която беше в началото на дебата, са гласували 189 човека, или поне така Любо казва. А в тази след дебата са гласували 169 човека. Къде са отишли 20 човека? Може би си тръгнали, просто не е конспирация тук или каквото и да е било, просто си тръгнали, просто не са изтърпяли просветите на Любо Жечев, поне аз бих си тръгнал. Смешното е, че целта на това събитие, според моето скромно мнение, е хората да застанат на страната на Жечев и да подкрепят еврото. Но всъщност във втората анкета подкрепата за лева се увеличава и горе-долу процентите се изравняват. Това между другото не е показано много добре на дебата и трябваше да се разрова в коментарите, да разгледам фейсбук постове, за да го разбера това нещо, така че не сте го монтирали толкова добре, за да го разберем това. Как така не сте го направили? Това е най-великият подкаст. Не можете ли да направите най-великия монтаж? Тоест дори неговата аудитория дошла да го подкрепи на място, до някаква степен се обръща против вижданията му след дебата. И не мисля, че това се дължи на двамата дебатиращи, а именно на ефтините внушения, които господин скромния водещ нон-стоп прави. Добре, да е сигурно в залата има платени провокатори, които да мразят Жечев и да му наливат, просто защото са платени от Кремъл. Само че реших да влезна в коментарите и освен хората в залата, и хората в коментарите не са особено доволни от начина на водене на господин Жечев. В момента, в който правя това видео, има около 1800 коментара и почти всеки един от тях е тежка хранилка към господин водещия, а не към еврото или лева или хората, които подкрепят една от тези две позиции, не е към двамата участници в дебата, буквално е към водещия. Ето така разбираше си сгафил. Когато буквално цялата ти аудитория се обърне против тебе и тежко ти налива. И в залата, и в коментарите, и сега някой даже прави видео против тебе да ти налива. Не, Жечев, не всеки е платен от някъде. Просто има моменти, в които не си прав и трябва да го приемеш. Знам, трудно е. Не си човек, който може да приеме чуждото мнение. То се вижда, нали, в това видео и в може би всичките ти видеа. Но така е, повярвай ми, след като толкова много хора са ти го казали, най-вероятно е така. Седни, помисли. И може би ще стигнеш до заключението, че в случая май ти грешиш. Това не означава обаче, че нямаш право на мнение. Имаш право на мнение, естествено. Всеки има право на мнение. И ти също трябва да се държиш сякаш всеки има право на мнение, а не да се държиш сякаш твоето мнение е най-важното мнение в залата. При положение, че си поканил специалисти, които очевидно разбират повече от тебе на тази тема. И като говорим за мнения, дайте прочетем няколко мнения отдолу в коментарите под видеото на Любо Жечев. Страхотен дебат. Водещият не е ориентиран тотално. Видимо с високо его, но без покритие. Нивото му е за челготека. Браво, Жечев! Този път съвсем категорично успя да лъсне цялата ти простотия. Наред с това успяха да лъснат и всички мотиви и подбуди на образа Любо Жечев. По-ясно няма как да бъде. Откъде го изкопаха този водещ? С лекота се класира в категорията най-велик глупак. Следващия коментар е малко по-дълъг, но ми се струва, че е доста стойностен. Дайте да го прочетем и него. Господин Жечев, имахте шанс да привлечете много по-голяма аудитория и да спечелите уважението на много хора, като първия в българската история организатор на сериозен дебат на тема влиза ни в еврозоната. Самата организация на събитието беше добра, не беше нужно още много, само да се запознаете малко по-добре с темата, за да задавате адекватни въпроси и да се държите коректно и с двамата си гости. Уви, както сами създаваме шансовете си, така и често сами ги проваляме. Не знам какво точно целяхте, но не постигнахте целта си. Освен ако тя е била да помогнете на доцент Сариски да звучи още по-убедително. Хубавото е все пак, че двамата участници имаха възможност да защитят позициите си, а хората да ги чуят. Мисля, че съм доста съгласен с повечето неща, които тук в коментарите ги пишат хората. Има страшно много коментари, които наливат на Любо Жечев. Това не са подбрани коментари, които съм си ги избрал, просто е така. Просто коментари с 1-2 лайка. Не, всъщност това, което тук ще ви прочетах, са първите топ коментари. Това са коментарите, които имат най-много лайкове. Което означава, че хората масово, нали, ако го гледаме демократично,
хората масово не харесват начина, по който Любо Жечев се държи в този дебат. Така че ако трябва да продължавам с такъв тип коментари, можем до утре да си го караме. Така, може да си направим едно видео като Анди Студио. 24 часа чета коментари, които наливат на Любо Жечев, и даже сигурно повече от 24 часа ще ми трябва да ги прочета всичките. Както и да е, по време на финалната реч на Жечев, за която след малко ще поговорим, и двамата участници не успяха да издържат поради някаква причина до край и просто си тръгнаха. Извинявайте, позволете ми последно изречение към публиката. Да, обаче, когато взимате решение за здравето си, доверете се на лекар. А когато се взимате решение за икономиката, на икономист. Все пак вие не сте единствената правилна гледна точка, нали? Любо, аз ще ти предложа тук това нещо да си го пуснеш на повторение няколко пъти, даже сега ще го монтирам няколко пъти да го чуеш, нали? Вие сте единствената правилна гледна точка, нали? И да ми кажеш някакво лицемерие, усещаш ли в тези думи? Защото ако не го, то тогава проблем е по-сериозен според мен и може би трябва да помогне специалист. Ама какъв специалист, като той Жечев разбира от всичко? Политика, финанси, журналистика, войни. Е, естествено, според неговото скромно мнение, де. Мое скромно мнение. Най-великият подкастър не стига, че не е безпристрастен, държи се нагло, иска да си наложи мнението в дебата като водещ, когато трябва да е неутрален, но и на същото отгоре слага думи в устата на един от участниците, без той реално да ги е казал. Доцент Сариски, ако не се лъжа, вие бяхте един от хората, които правиха подобни прогнози. Къде? Бихте ли цитирали? Значи, извинявайте, но малко ми омръзна да слушам на такива твърдения, които са абсолютно безпочвени. Къде съм го казал? Стоян Панчев, обърках. Стоян Панчев ги е правил. Точно така. Моя грешка. И поради каквато и да е причина, реши след края на дебата да сподели какво той мисли за еврото. И Русия, естествено. Само да питам, дебата беше за еврото или... Между другото си го обяснявам само по един начин. Най-омразните хора на Любо Жечев, от това, което аз, нали, гледам клиповете последните седмици, за да мога по-добре да се запозная с неговото творчество. И това, което ми прави впечатление, че най-омразните хора на Любо Жечев са националистите от, да знаете коя партия. Те са против еврото, така че ако си против еврото, значи си за рубата. Автоматично! Ето, тези хора със сигурност не подкрепят Русия. Този много хубав похват с лепенето на етикети Любо Жечев го прави не само към публиката, но и към един от участниците, доцент Сариски, който не само че се опитва да го обвърже с Русия по някакъв начин, но и към тази националистическа българска партия. Пресилили са и политически партии и политици за съвет. Търсили са, да. От Възраждане ли? Всъщност, какво значение има кой коя партия подкрепя, ако има добри доводи? На мен Любо Жечев ми изглежда като евроатлантик. Няма нищо лошо, но просто не е неутрален политически, а напротив. Просто ти си от лошите, а той е от добрите, което е окей. Но ти си краен и си от лошите. Не е окей. Всъщност на мен от този дебат и не само от този дебат, от съдържанието на господин скромния водещ, ми се струва, че всъщност той е крайния. Той е в една от тези две крайности. И за мен лично и двете крайности не са окей. Но той е на едната крайност и седи и налива на хората от другата крайност. Нали, нормално, хората от другата крайност наливат на хората от неговата крайност. Абсолютно нормално, но за мен просто е много смешно, когато ги гледам тия неща отстрани. Тъжното е, че Любо Жечев май се превърна точно в това, което мрази. От ютубър, който прави забавно съдържание, който прави, нали, журналистически разследвания, опитва се да разреши някакви казуси, да разобличи измами. Но той се превръща в човек, който просто ми изглежда на мен радикализиран от едната страна. И си мисли, че неговата страна е окей, а другата не е окей. И това за него е единствената истина. Единствената истина обаче не съм сигурен, че има просто. Конкретно в този случай. Защо смяташ, че има единствена истина и организираш дебат? Организирай си като Юли Тонкин, да седиш и да говориш пред хората, кажи си каквото имаш да казваш и изчезвай. Въобще не ни ангажирай с някакъв измислен дебат. Няма смисъл да го правиш, ако въобще не ти пука за другото мнение, разбираш ли? Явно аз нямам право на мнение. Супер, това е прекрасно. Аз съм завършък на този дебат. Напротив, имаш право на нея. Не е хубаво просто да си го налагаш и да се подиграваш с позицията на специалист, който самият ти си поканил в дебата, в който си водещ и уж трябва да си неутрален. Със статистика излизам. Огромен процент от външната търговия на България е вързана с Европейския съюз. Може би в момента говоря на изуст на около 40-50%. 66. Тази поправка, между другото, беше от доктор Юлиан Войнов. Тук вече Сариски си е тръгнал, ако не се лъжа, слезнал от сцената. Така че Жечев дори не е готов с някаква конкретна статистика за това, което говори. Със статистика излизам. Но веднага след този момент виждаме, че е готов с шегата си за публичните туалетни по времето на Римската империя. Е, така са били публичните туалетни. Виждате ги, напъват заедно. По средата е имало една гъба, с която са заредували да си забършат дупито. Обаче газарите са имали собствена кула. Е, това е истинския флекс, да се изтропаш от върха на замъка и долу простолюдието да ти
бърше, нали, отработеното. Добре, това какво общо има с еврото, само да попитам? Що го казвам? Щото Русия е лидер в целия свят. Населението на Русия над 20% няма канализация и вътрешна туалетна и ходят навън. Добре, много интересна статистика. Със статистика излизам. Връщам си думите назад. Има статистики, скромния водещ, просто не са свързани с важните неща, които ни интересуват в този дебат. Една минута след това изказване и другият участник в дебата реши да не се асоциира с думите на скромния водещ и го прекъсна, за да каже, че си тръгва. Господин Шечев, може ли само за секунда да ги прекъсна? Така. Понеже дебата приключи, да. Тръгнахме в някаква посока, нали, всеки има право да изказва своето мнение. Да, приключваме. Аз ви благодаря, че ни поканихте. Добре. Тръгвам. Добре. Надявам се, че е бил полезен за публиката и успех. Дори доктор Юлиан Войнов, който очевидно е на твоята страна за еврото, което няма нищо лошо, отново да кажа, реши да слезне от сцената и да не стои там, докато говори за външните туалетни. Разбираемо, доста лайняна ситуация се получи. Ето за това, това е най-великият подкаст. И не е най-великият подкаст. Вече май се оказа, че е най-лайняният подкаст това. Аз не знам как може да си такъв нарцис, че всички ти казват колко не си прав и въпреки това грам да не ти дреме. Това за Любо Жечев е най-великият подкаст. Той си го е кръстил така. Това е най-великият подкаст. На базата на какво обаче го е решил, че е най-великият подкаст? Не знам. Може би е заради всичките кабели, които в студиото му се виждат и стърчат от всякъде и много ме дразнат. Или пък е заради телевизора, който го е сложил накриво на стената. Или всъщност камерата всеки път е накриво. Не знам кое от двете неща е накриво, но едно от двете неща е накриво постоянно и трябва да го оправи, много ме дразни. Ако е камерата, може би е такъв, нали? Холандски ъгъл, нали? Целенасочено. Това все пак е най-великият подкаст. Там всичко е целенасочено. Няма случайни неща. Затова е най-великият подкаст. Та холандски ъгъл в кинематографията обикновено, между другото, когато се снима потъгъл, нали, камерата стане потъгъл, се използва за да подчертае напрежение и несигурност. И може би в случая се опитва да подчертае, нали, напрежението и несигурността на водещия. Най-великият подкаст. Добре, нека бъде най-великият подкаст. Си най-великият. Ти си най-добрият рапър. Нямам претенции, разбираш ли? Много съм влюбен от негова страна, даже едно от най-самовлюбените неща, които напоследък съм чувал. Е, и да се наричате сами богове също е много самовлюбено, ама това е друга тема, може би за друго видео. В крайна сметка от това събитие господин Жечев най-вероятно изкарал хубави парички. Според моето скромно мнение, естествено, но елото му правя за което и затова и той иска сега да направи още един такъв дебат. Надявам се обаче този път, нали, малко така по-безпристрастен да бъде или просто да седи в публиката, да викне някой човек, който реално може да е водещ на дебат, а не той. На него имам чувство, че не му се получава и буквално целият интернет му го казва. Целият интернет ти го казва, Любове. Целият интернет, бе, човек. Така, каква ще бъде темата на следващия дебат, може би се чуете? Еми, темата е Русия, приятел или враг на България. И точно поради тази причина аз мисля, че тези негови мнения, които бяха свързани по-скоро с следващия дебат, да ги беше запазил за следващия дебат, а не за този сега. Защото този сега, той се опита да обясни, нали, каква е логиката между Русия и хората, които подкрепят лева, но просто имаше някакви сравнения свързани с туалетни, което не мисля, че беше много на място и не мисля, че даде легитимност към неговото мнение. Но какво се прави? Не успява се сдържи господин Любо Жечев и може би според мен просто трябва да прави едно събитие, в което цял ден да седи и си изразява мнението и ние да седиме и да му ръкопляскаме и да го слушаме и да му казваме: елата, ти си най-великият подкастър, Любо Жечев. Най-добре. Да, това ви много ме напрегна, между другото. Очаквах да бъде малко по-кратко. Аз също не успях да се задържа както водещия и затова реших аз да си израза моето мнение. А и пък все пак са ми платили, нали, да направя това видео. Шегувам се, естествено не са ми платили. За съжаление не са ми платили, но има бутон Thanks отдолу, така че ако искате да го промените това, можете да го направите. Цъкайте Thanks бутона или ако не искате ми давате пари, давате пари на Кремъл, давате пари на Европейския съюз и на някакви мошенници такива като мене. Просто може да цъкнете лайк бутона и се абонирате, цъкнете камбанката. Буквално е безплатно. Опитах се максимално да избягвам политиката от разговора и да не показвам пристрастия към която и да е страна. Ако съм показвал каквито и да е пристрастия, извинявам се, не е било това целта ми. Целта ми беше конкретно да поговорим за Любо Жечев и неговите пристрастия и неговият начин на водене на дебат и не само за неговото държание. И като заключение искам да спомена един цитат от един мой любим писател, а именно Гучи Мейн. Ако човек няма сос, то тогава той е загубен. Но същия човек може и да се отдави в соса. И с това мисля да приключвам видеото. Благодаря, че останахте до края. Отново напишете долу в коментарите какво мислите по темата и за еврото, и за лева, и за държанието на господин скромния водещ. И чао за сега от мен.